Здравейте, дримари, тези от вас, които не ме познават. Аз съм Ивана и днес ще тестваме един нов продукт. Това е новата извита преса на Remington. Те ми я предоставиха за тест и днес ще я пробвам за първи път с вас. Включила съм я между другото в контакта, затова се намирам на тази част на стаята. И тя изглежда ето така. Супер интересна е. За мен това е уникална форма, поне до момента аз не съм виждала друг такъв продукт и никога не съм използвала друг такъв продукт. И нямам търпение да го пробвам, така че се надявам това видео да ви хареса. Това, което мога да ви кажа е, че това е преса за изправяне и къдрене. Нейният номер беше S6606. Отдолу ще оставя повече информация, ако се интересувате от техническите характеристики. Това, което знаме, че е с керамични плочи, които са извити, както виждате. И също така, ето тук, не знам дали може да видите, има и гребенче, което разресва косата междувременно, докато вие изправяте. Пресата има бутон за включване ето тук, задържаме го и тя се включва. Също като на останалите ми продукти от Remington, ето тук има екранче, на което може да видите градусите. В случая са на 190, но това, което аз прочетох в интернет е, че може да изберете температурата според това каква е косата ви. Тя има 5 температурни настройки от 150 до 230 градуса. Аз съм с увредена коса, така че няма да използвам максимална температура. Но ако ви имате здрава и неувредена коса, която е с дебел косъм, който трудно се продава, може би трябва да изберете по-високия градус. Аз ви казвам, че по принцип никога не използвам уредите на най-високите градуси, винаги избирам по-надолу и с мъжите, които използвам и изобщо предпочитам продукти, които могат да контролирам температурата, защото иначе си горя косата. Също така искам предварително да ви кажа, че съм използвала спрей за предпазване от топлинна обработка, така че ви препоръчвам и вие винаги да използвате такива спрейове и такива продукти. Не си ги спестявайте, защото аз съм си ги спестявала и така съм се докарала до този вид, в който съм в момента. Знаете, че аз се бладисвам и всъщност това е косата ми само издухана. Леко съм изправила, по принцип съм с чуплива коса. Мисля, че вие никога не сте ме виждали с естествената ми коса. Ще потърся снимка и ще сложа ето тук, за да видите как изглежда косата ми изсъхнала, без да съм я пипала и без да съм я издухвала или топлинно обработвала. Но тъй като, честно казано, аз лично не си я харесвам такава, защото е малко по-бухнала, както виждате. Тя е мека, но седи малко по-бухнала. На мен това не ми харесва и затова винаги я обработвам топлинно, в повечето случаи с маша. И сега ми е интересно дали този уред ще може да замени любимите ми маши, които знаете, че използвам всеки път. Тя се е загряла вече. Ето тук с това нещо контролирате температурата, т.е. като го въртите на едната страна го увеличавате, а на другата намалявате. В момента е на 190 градуса и предлагам да започнем с тестването. Също така в края на видеото ще ви покажа и 3 лесни прически, които може да си направите, когато косата ви вече е къдрава. Аз ще се накъдря с преста днес, така че след като се накъдря ще ви покажа и 3 лесни прически, които може да си направите много бързо вкъщи и да изглеждате готино и различно, така че останете до края на видеото. Започваме първо с разресването. Знаете, че винаги когато правите нещо с преса или каквито и да било уреди, е хубаво косата ви да е разплетена. И съм си подготвила една от любимите ми шнолки, с нея ще си разделя косата на няколко части. Ще вдигна първо горната част. Това, което прочетох и видях в интернет е, че трябва да вземем кичурчета около 2 см и да ги къдрим с преста, като въртим на 180 градуса едната или на другата посока. Сега ще видим точно как ще се получи, в зависимост от това колко дебел кичур сте избрали и колко време задържате машата. Всъщност може да оформите по-стегнати кадрици, които да седат малко по-високо, или такива beachy waves, които са доста по-небрежни. Аз днеска не знам какво съм решила да правя, ще тествам и двата вида, така че може би ще се получи малко различна косата ми днес, но искам да тествам какви възможности има преста, така че ще правим различни кадрици в различни посоки, ще задържам различно време, за да видим разликата. Така, това беше първият ни кичур, добре. Което установих е, че няма нужда много да стискате с нея, просто леко да допрете плочите и така по-лесно ще плъзгате косата. Ето така изглеждат първите кадрици, тук можете да ги видите. Според мен се получиха почти като от маша. Харесват ми за сега. Оставяме ги да изтинат и ще си пусна още от косата отгоре.
Ето така изглежда кадрите до този момент. Всъщност се кадря без огледало, гледам се само на екрана на фотоапарата. Така че може да съм пропуснала някъде някой кичур, след малко ще се погледна, но продължавам с другата страна. А това, което установих до момента, е, че може да постигнете различна форма на кадрица според това дали държите машата така или така. Тоест, ако я държите така, както аз по принцип предпочитам и я въртите така, ще получите малко по-свободни кадрици, по-небрежни. Сега ще ви покажа какво става, ако я държите вертикално. Кадриците стават малко по-обемни, така ще придадат повече обем. Готова съм, отнеми около 15 минути, за да се накадря цялата коса, което си е нормално за мен, тъй като аз имам по-рядка коса, ако имате по-гъста, може би ще ви отнеме повече време, но мисля, че съм доволна от резултата. Извинявам се, просто оставях преста долу. Харесва ми, че имам обем, в момента дори не съм ги разрошила, оставя ги да изтинат малко. И да, мисля, че се справих доста добре с огледалката, имате преди, че виждам себе си в ето такова екранче. Мисля, че с огледал ще се справя много по-добре и много по-бързо, но като цяло съм много доволна, защото ефектът изглежда супер небрежен, супер естествен и да, допада ми. Много съм доволна от крайния резултат, защото е супер обемен. Аз имам проблем с това, че косата ми винаги е сплескана към главата и много обичам обемни прически и се радвам, че успях да се накадря и кадриците ми да направят косата ми да изглежда толкова обемна. Много ми харесва и по принцип това е ефекта, който търся. В последно време забелязвам, че когато се кадря с маши, кадриците са доста по-стегнати и седят така на едно място и някак си не създават обем. Както видях сега, супер бързо успях да се накадря и да постигна обем. Това, което ми направи впечатление, мога да ви дам като съвет, когато използвате тази преса, е да не защипвате много силно косата, за да не я накъсвате. Съвсем леко само може да допрете плочките и ето тук има една част, която не е загрята и която може да стискате също, т.е. може така да захванете и да издърпвате, не е нужно само с една ръка, може и с двете, за да имате повече контрол. Това, което забелязах, е, че на местата, където съм прокарвала по-бавно пресата, а кадриците са по-стегнати, докато на местата, където само съм ги плъзнала, са по отпуснати, което на мен лично ми харесва. Харесва ми как се получи. Ако вие искате по-стегнати кадрици, просто по-бавно минавайте през кичура. Ако искате просто вълни, може да ги минете на едно минаване, ако мога така да се изразя, което за мен е окей, защото дава възможности. Също така може да си играете с големината на кичурите, тъй като колкото по-тънък е, толкова повече обем ще създаде и толкова повече кадрици ще имате. Докато аз имах сравнително ето толкова широки кичури, така че това, което постигнах е с такъв тип. Мога да постигна и още по-кадрив ефект, но често казвам, не обичам точно тези стегнати кадрици, които някои хора много им отиват, но според мен не на всеки. Аз лично предпочитам такива по-отпуснати кадрици, които изглеждат много по-естествено. Постигнала съм тези кадрици, като леко съм плъзгала и почти не съм задържала никъде на 190 градуса. Както ви казах в началото, в зависимост от това каква е косата ви, може да свалите по-ниска температурата до 150 или да вдигнете до 230. Аз лично не ви препоръчвам да вдигате до 230, дори косата ви да е здрава, дори да не е увредена, дори да сте използвали различни стилизанти, които предпазват. Не мисля, че ви е необходимо. Мисля, че до 200 градуса дори 190 е окей. Аз бях с 190, както виждате, пак сте на кадрик, така че аз бих предпочила по-ниската температура, за да бъде косата ми по-здрава, но вече е въпрос на лични предпочитания. Тази преса вече може да бъде намерена по магазините. Има и онлайн, има и във физическите магазини. Мисля, че е около 120 лева цената, така че ако се интересувате от нещо ново, може да я потърсите. Последното нещо, с което искам да се включа, предполагам, че много от вас като мен се чудят дали могат да се справят с тази преса. Сега ще пробваме. Ето тук виждам няколко кичура от бритона ми.
Да. Ще можете и да се изправяте, след като аз успях да си изправя бретона, мисля, че ще можете. Просто не правете чупката от 180 градуса, която ви прави кадриците, само дръжте и плъзгайте. Всъщност, мисля, че това е нормално при използването на преса, т.е. ако искате да изправите, държите право, а ако искате кадрица, завъртате на 180 градуса и отново издърпвате. Сега ще ви покажа 3 много бързи и лесни прически, които може да се направите и да изглеждате супер в ежедневието, защото не е за по-специален случай, но по-скоро за ежедневието. Но първо ще използвам лак за коса, тъй като искам кадриците ми да издържат възможно най-дълго. За мен лично първата прическа би била този обем, тъй като аз естествено го нямам, така че за мен това е нещо уау и нещо, което много ми харесва, но ще сложим и един аксесуар, за да изглежда още по-интересно. Първото нещо, което ще използваме е тази диадема, която имитира шалче с възел отгоре. В момента има много такива на много различни места и тази мисля, че беше около 12 лева, когато я купувах. Мисля, че има и по-евтини. Това, което може да направите е да я сложите ето тук. И след това да прикриете там, където тя влиза в косата. И ще изглежда все едно сте си вързали шалче. Всъщност е супер лесно, тъй като не знам дали на вас ви е лесно. На мен ми е супер трудно да си връзвам шалчетата, колкото и да ми харесват всеки път. Или ми се разместват, или ми падат, или не мога да си ги направя както съм си ги направила предния път. Така че тези диадеми с различни такива възелчета или панделки, които имитират шалчета, са много удобни. Може да използвате тази прическа и с прибрана коса. Отново ще изглежда все едно сте си сложили шалче и мисля, че се получава много сладко. Особено когато имате по-обемна прическа, на мен лично ми харесва повече с по-обемна прическа, защото когато косата ми е по главата, някакси не ми се струва толкова добре. Не знам, това е въпрос на лични предпочитания, но поне аз така смятам, така ми харесва. За прическа номер 2 ще ни трябва ластик и шалче от този тип или просто някой, който сте го навили в този вариант, така че да стане тънко. В момента се абстрахирам от принтовете, просто ще ги съобразите с туалета си, но това са шалчетата, с които аз разполагам. Така, сега ще приберем косата и ще я вържем на обемна опашка в едната страна. Тук ви съветвам много да не пристягате, защото все пак сте постигнали обем, който искате да запазите. Поне аз лично искам да го запазя. И ето тук отдолу ще вържем опашката. Така, тук е момента леко да разхлабите, така че да изглежда се още небрежно, обемно, бухемско. Може да си пуснете тук там по някоя кадричка. И няма значение какъв е ластикът, тъй като ние ще го скрием с шала. Сега с помощта на този шал ще вържем една панделка ето тук. Така, и ето това е втората ни прическа. Според мен е много сладка, особено ако надолу сте с нещо по-изчистено, ще изглежда много красиво. Отново, тук може да експериментирате с това, да сложите някоя плитка, например, тук или от тази страна. Изобщо може да сложите различни неща, но дори и само така, както виждате, беше супер лесно просто да направя опашката и да сложа панделката. Мисля, че изглежда много интересно и все пак се личи, че сте се постарали малко повече, сте вложили малко повече усилия в това да изглеждате добре, което според мен винаги е добра идея, особено когато искате да се чувствате добре. Аз лично знам, че когато съм се погрижила за себе си, винаги се чувствам по-добре. Така че това са малки трикчета, които може да прилагате. Време е за прическа номер 3. За прическа номер 3 ще използвам ето това шалче, което е малко по-голямо, но съм го навила. И също така отново ни трябва ластик, който няма значение какъв е, защото отново ще приберем косата. Този път ще я приберем на кок ето тук отгоре, т.е. ще дигнем цялата коса без да стягаме много, все пак за да запазим обема и кадриците, които сме направили. Ето така горе-долу изглежда небрежния кок, който направихме и сега ще го увием в този шал. Това накрая ги вързах само веднъж, без да вързвам панделка, така че достана да ми висят ето тези две неща ето тук. На мен лично много ми харесва. Може да си поиграете с разположението на кока, може да го направите малко по-отгоре или малко по-отзад.
Разбира се, колкото по-малко шалче изберете, толкова повече косата ви ще се вижда, но в моят случай се вижда много малко, защото шала ми е много голям. Всъщност може да го направите и с нещо подобно на ето този шал, така ще се вижда по-голяма част от кока ви. Но и в този случай е добре, особено ако сте някъде навън целият ден и ще сте изложени на слънце, така със сигурност поне ще предпазите да косата си от слънцето, така че има си и плюсове, косата ви да не се вижда, но според мен пак е доста сладко и доста закачливо. Това беше всичко за днес. Тествах новата извита маша на Remington и честно казвам съм супер доволна от резултата, защото ми харесват кадрите, които постигнах, харесва ми обема, който постигнах и да, харесва ми това, че мога да контролирам температурата, харесва ми, че мога да я хвана без да се изгоря и че е супер лесно да постигна различни видове кадрици и междувременно мога да използвам и за изправене, въпреки че вече никога не го правя, честно казано. Това бяха моите първи впечатления за извитата преса, със сигурност ще използвам още и в дългосрочен план ще ви споделя какво мисля за нея, може би в блога. Така че следете блога ми, ако искате да научите малко повече. Ако този тип видеа с тестване на различни продукти ви харесват, може да ми оставите коментар какво друго искате да видите да тествам в канала си. Може да е някакъв уред за коса, за лице, за тяло, изобщо нещо интересно или някаква процедура, която вие сте се чудили дали има ефект. Така че ще се радвам да ми оставите коментар с идеи за други видеа, които да тествам заедно различни неща. Със сигурност това, което мога да ви кажа е, че за мен беше удоволствие да снима това видео. Надявам се на вас да ви е харесало. Пожелавам ви един усмихнат ден и ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!